it is actually some kind of demonstration, I guess. I don't understand the word because Bulgarian is a really different language. But there's something happening back there. Какъвто Пеевски и Борисов искат. Съгласни сме на това? Аз мисля, че само и единствено с гражданско общество, но гражданското ни общество трябва да научи нещо много важно. Гражданското общество в България трябва да се научи на последователност. На наша страна са хората, на тяхна страна силата, на наша страна е правдата, на тяхна възможността да я пренебрегнат. На наша страна е бъдещето, на тяхна настоящето. На наша страна е моралът, на тяхна неговото незачитане. На наша страна е правото да мислим, на тяхна забраната да говорим. Наша е моралната победа, тяхна е фактическата. За мен избор дилема не съществува. За мен той отдавна е направен. А за тебе, а за другите. Аз вярвам, че те няма да спечелят тази война. България ще бъде демократична държава. Благодаря ви!